С 15 гласа въздържали се и 15 против, русенските общински съветници отхвърлиха предложението на техни колеги три русенски улици да носят имена на загинали алпинисти. Точката беше подкрепена само от 16 старейшини. Две от улиците, които съветниците от групата ВМРО и Глас Народен предложиха да носят нови имена, се намират в района на ТЕЦ Русе. Сред мотивите за предложението беше факта, че едната няма име, а по този начин би се решил административен проблем. По отношение на алеята, която предлагаме да се кръсти Боян Петров, тя също няма име. Жилищната сграда, които се намират на въпросната алея, гражданите също получават едни адреси, които, ако някой ви каже въпросния адрес, няма да се сети, че става въпрос за там. Защо предлагаме въпросните лица да бъдат удостоени с тази почет, да бъдат именувани улици на тяхно име? За нас това са безспорни титани в областта на алпинизма, а през миналата година, за съжаление, по трагични причини, се говореше много за алпинизъм, много филми се прожектираха по телевизията, както и имаше много дискусии по темите. Още преди гласуването Пазарджиев заяви, че е наясно, че идеята няма да срещне подкрепа от колегите му, тъй като за това е било дадено заявление още по време на заседанията на постоянните комисии. Тогава е било обсъдено и предложение да се създаде временна комисия, която да провери имената на всички улици и при необходимост част от тях да бъдат променени. Съветници коментираха, че промяната на имената на улиците би довела до проблеми за фирмите, които се намират на тях. В търговията на дребно с лекарствени средства, ако променим лиценза си, един от лицензите си, ние нямаме право да работим. А вие знаете ли на колко лицензи трябва да отговаря теца? Дали всичко, което аз пак казвам, това трябва да се провери. Старейшините коментираха още, че е добре имената на Боян Петров, Христо Проданов и Людмил Янков да бъдат увековечени и да носят имена на улици. Но ако това се случи, е добре те да бъдат в центъра на града.